Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със седмичното обзорно аналитично предаване на телевизия Алфа Неделник. С господин Сидеров сме вече в студиото, за да ви говорим за неща, които другите медии няма да ви покажат. Господин Сидеров, да го кажем. Да, пък да взема да ги покажат някой ден. Защото аз съм сигурен, че другите медии ни гледат. О, сега ще докажем даже това. И даже взимат някои теми, но искат по техен начин да ги интерпретират. Така че не е изключено някой ден да взема да покажат и това, което ние показваме. Дай Боже. Ще започна, господин Сидеров, с една моя концепция за предаване. Дали ще е самостоятелно, дали ще е като рубрика в Неделник, но за мен е такава рубрика, такова предаване е задължително да има. Защо? И за какво става въпрос? Всяко ваше гостуване, господин Сидеров, по национална медия, за мен се превръща в един учебник по манипулация, по психология, по високи технологии, по монтаж и по ред други дисциплини. Да, е голямо скателство. Аз не знаех, че съм предмет на учебник, но явно е така. Мисля, че предполагам какво имаш предвид. Защото аз манипулацията и пропагандата срещу мен съм усещал на гърба си много години подред. Но ти вероятно имаш предвид... Тя днес е по-различна. Как се прави чисто технологично това нещо? Тя е много по-различна. Тя е на много по-високо технологическо ниво вече. Тя работи на подсъзнателно ниво буквално. И не е нужно някой да влиза в спор с вас. Да. Не е нужно някой да повдига тон дори, за да имаме примери. Ние сега ще покажем 12 от тях за манипулация само в едно интервю. Без караници, без висок тон, без на пръв поглед ще кажеш нормално интервю. Но когато си чел все пак някои книжки, някои темички, дайте 13 колеги, за да покажа все пак, че на Запад това са цели науки, видео номер 13, цели науки. Букварчета, както букварчета, казал, да. Господин Вацев, политическа наш гост. Да. Буквари по манипулация. А скоро пък ние ще бъдем негови гости, между другото, но това е друга тема. А политическа психология или до голяма степен как да използваш медиите, в които имаш влияние, срещу твоите политически опоненти. В Съединените щати има 86 университета, които предлагат това образование. Продължете. Друг източник, който използвам, се нарича подсъзнателно прелъстяване. Учебник по варианти за подсъзнателна телевизионна манипулация на зрителя. И още едно. Подсъзнателни послания се нарича. Това е труд, който изчетох на преподавател от университета във Флорида. Всичко това, което сега ще покажем и което се изпробва и което се практикува върху вас, няма да е никаква случайност. Няма да е плод на един човек. Ще бъде и е плод на групов труд, на експертен труд, на труд, който е целенасочено срещу вас. Но да започнем с примерите. Става въпрос за интервю на господин Сидеров, което отново казвам, няма караница, няма висок тон, но е пълно с манипулации. Интервю от тази седмица в сутрешния блок на Нова телевизия. Тактика номер едно. Какво показва? Дайте едно, колеги. Тактика номер едно, не го показвай. Парадоксално, в сайта собственост на Нова груп, вашето интервю е с водещата на снимката. Вие не присъствате дори на снимката на собственото си интервю в сайта собственост на Нова телевизия. Вашите покани, господин Сидеров, са от кумова срама. Те не ви канят, защото... Това ми е ясно, аз това го знам. Да. Той е от кумова срама. Да кажат, че поканихме и другото, и другата гледна точка. Да кажат, че са ме поканили, защото аз там отдавна, между другото, там не знам дали си правил статистика, ти си отчитания статистики, но сигурно години, може би 2 години, не съм бил гост на този сутрешен блок. Така че когато вие кажете това, те да кажат, ама ето го, ние го поканихме. Е, да, дори в собствения сайт го няма. В коларите излезе Виктор Николаев,
този, който е другия водещ, да. Но той не беше тук водещ. Излезе да ми каже, благодаря, че дойдохте. Така беше много мазен. Сега, аз не му припомних. Разбира се, че това беше водещия, който когато един нещастник, някакъв кретен ме удари, да, аз бях, държаха ме 4 човека, да. Ми държаха ръцете. И когато този нещастник, този скъпаняк ме удари, той тогава възкликна одобрително. Същия Виктор Николай в ефир каза, да. Е, слава Богу, най-после някой го наби. Сега, от тогава минаха години, 3 години да кажем, че минаха. Какво да кажем? Ако тръгнем да припомням това, ще изглежда, че сега аз се заяждам. Всъщност, обаче, не аз се заяждам, а те представяха тогава нещата черно за мен. Нали? Само искам да кажа, че същия този Виктор Николаев, който подскочи от удоволствие, че мен, някой ме ударил и това се показва в кадър и се дава на живо по нова телевизия, същия този мазно ми се завъртя на това интервю. Много се радвам, че дойдохте, много така, благодаря, така нататък. Аз даже се очудих на тази мазна любезност, тъй като никога не сме били в някакви отношения. Сега ще разберете защо е бил толкова радостен. Защото под него виждане... Вероятно, защото съм влязъл в капана, който ти сега ще покажеш какъв е точно. Не, че много ми пука от това, в какъв капан ще ме вкара, защото аз съм си аз, но наистина не е лошо да покажем как стават нещата. Тактика номер 2. Завърти интрига. Дайте пример. Продължете. За какво се говори? На какво според вас е отделен първият въпрос на водещата? Много важна тема. Връщане на ЧЕЗ в български ръце. Заплати, пенсии, доходи. Идеята на господин Сидоров за канонизация на Васил Левски. Или коментар върху дребна политическа интрига. Това е въпрос, който ти отправяш към зрителите. Да. И отговарям с статистика. Така. Статистика, която на практика е конспект. Това е конспектът с темите, за които вие трябва да отговорите аргументирано, подготвено, в рамките на 15 минути. Толкова ви е дадено да говорите. Така. Минутите са 20, но всъщност водещата изразходва 5 от тях. Ще покажем и това. Реално са 15, така. Добре. Думите на Делян Добрев, който на практика не е нито в изпълнителната власт, нито е някакво лице с невероятна значимост, са отнели 30% от интервюто. 30%. Ще ви подкрепят ли патриотите, партньорите? 10%. Истанбулската конвенция? 5%. Защо Сидеров е излязъл от спокойния тон? 8%. Тук съм се отнесъл времето, в което водещата отделя на дадена тема спрямо цялото интервю и оттам изкарвам процента. Има ли опасност да се подхлъзнеш във властта? Друга тема, която господин Сидоров трябва да коментира, за ръкостискането с Цветанов, за разделителните линии в политиката, за компромисите в коалицията, трябва ли Обединени патриоти да се явят заедно на изборите, сделката за ЧЕС, изненадан ли е Сидоров от сделката за ЧЕС, как може 34% от ЧЕС да станат български, рестарт на проекта АЕЦ Белене, играе ли България по-важна международна роля, неглижират ли ГЕРБ Обединени патриоти по темата енергетика, недоволството на Сидоров към КЕВР. Всичко това са 14 теми, които трябва да бъдат развити за 15 минути, като дребните темички, жълтите темички, кой какво казал, кой как си стиснал ръката, ама ще го подкрепят ли, ама Сидоров започнал да говори с по-висок тон. Когато съберем тези жълтите темички, получаваме сумарния процент 63. 63. При това беше въпроса, защо говориш висок тон? Да. Когато не говори известно време на висок тон, се появява въпрос. А защо не говориш на висок тон? А сега извиняш, защо да? Тоест, там винаги има, нали, заедно, що са шапка, що са без шапка в стария вид, както беше. Длъжни сме обаче да покажем и листът с другите теми. Тук, тези, които ние считаме за важни. Аз каквото и да кажа, те ще намерят начин, контент, по който да ме представят като не лицеприятния. Не положителния, не този, който дава нещо положително. Вкарай го в дребнотение. Накарай го да отговори кой какво казал. Да, точно така. Това е стара тактика. Тя е много добра отиграна. Аз сега не знам дали специално, но трябва да ти кажа, че в момента
изключително много наценяваме водещата, как се казваше, Аделаида, не знам си коя. Тя има слушалка, го смисля. Няма значение. Да, и нейните редактори. Дали не ги наценяваме? Защото ти поставяш един буквар. Нали? Това е буквар за манипулация. Да, така е. Това се изучава, както каза, в 80 или колко университета. Как се изучава и по какъв начин влиза в главичките на изучаващите. Това е друг въпрос. Но аз силно се съмнявам, че водещата Аделаида и там другите редактори, които говорят в ухото, са на това ниво. Значи на тях са ми спуснати няколко неща. И когато аз се появя, там светва една червена лампа. Просто, нали, Сидоров в участие в Нова телевизия, това за тях е просто особен случай. Особен случай, в който те всички се мобилизират. Мисълта ми е, че не знам дали трябва да ги надценяваме и да ги смятаме за някакъв отбор, който така прилага специална технология. В продължение на доказателствата ще разберете, че това е така. Аз смятам, че те са просто пионки, изпълнители. Жалки изпълнители срещу заплащане. И че въобще даже не знам дали са наясно, а вътрешно сигурно не ме харесват. Това се използва. Но едва ли са някакви такива концептуални... Има... Тук сме на различно мнение. Да, добре, нека да спорим. Аз видиме. Всеки момент... Колеги, още на две ли сме, да покажем само и лист с теми съм подбрал, които са важни за нас, но на тях е отделено 0% от времето, 0 минути, 0 секунди. Повишаване на доходите не се обсъжда. Повишаване на пенсиите не се обсъжда. Канонизирането на Васил Левски, за което вие говорите, не се обсъжда. Златодобив в България не се обсъжда. Демографската криза също. Намесата на чужди държави във вътрешните ни работи също. Битовата престъпност също. Това са теми табу. Сега... Само ти кажа, че когато се оговаряха пиарите, защото все пак има оговорка, да. Жопяне, така-така ще гостува, кога ще гостува, така-така. Темите ще бъдат еликвиси. Те изпраща списък с теми. Така. Сега няма да говоря от вътрешния джоб, но там имаше темата за Левски. Там имаше. Да. Сега за златото, другите неща не мога да кажа, но там тази тема имаше. На практика няма. Тази тема не се стигна, тъй като беше много поважно, какво каза Делян Добрев, аз какво ще отговоря, Цветанов и прочее. Да, тук си прав, действително. Тук се задълба в едно дребно теми, за да прехвърлят, да прескочат голямата тема, която всъщност интересува всички българи. Какво ще направим с Левски? Как ще разгледаме процеса? Може ли да има контрпроцес? Това е много голямо. Това, между другото, хич не е случайно, защото тази тема може да обърне историята на България. Значи тази тема, тя е и геополитическа. Тук въпросът е какво ще каже Турция. Да. И нашите държавници много им пука, на тях им много им пука какво ще каже Турция. На нашите историци страшно много им пука какво са писали до сега и дали няма целият им живот творчески, академичен да отиде на кино. Много им пука, познавам доста от тях, знам, че им пука. Така че тази тема, която аз сложих на масата, хвърлих в пространството, в момента се неглижира и заобикаля не случайно. Тук си правда, не случайно. Защото ако започне разглеждане на така наречения процес, то не е съдебен процес, а екзекуторски, как го наречем, екзекуторска процедура със специална комисия, в която Левски е трябвало бързо, много бързо да бъде ликвидиран в противоречие и с тогавашните османски закони. Ако се започне разглеждане на този случай, ще стане много неща, ще трябва да се пренапишат в историята. Какво се случва всеки път в това интервю, в което вие тръгвате да заговаряте по една от тези теми, които самите журналисти, въпреки че са ви обещали, не поставят? Най-вероятно заговаря като картешница. Ето какво се получава. Водещия няма значение. Да. Три колеги. Тактика номер три. Прекъсвай. На закон. Кажете, че той се спори, като ти няма право така от името на ГЕРБ. И ръководството на ГЕРБ, повтарям, трябва да вземе отношение. Трябва да кажа. Вие имали ли сте разговор с ръководството? Нещо, което
като някакъв виновник за това. Защото... В смисъл, че отдавна не го харесвате, не? На живот, пенсии, сигурност на хората. Ние за това сме влезли. Да, между другото, аз го слушах много внимателно. Що сте тук? Вече чувам даже такива въпроси. Или ще има обвинения, че си златния пръст. Да бъдем заедно. Да намерите формулата на компромиса. Там аз положих много усилия и хората това го приеха има добре. Има скандали, които излизат извън коалицията и един такъв грамовен. Аз обаче ще предложа това, защото нямам... Обяснете ми как други, може това друго, предложение да, предложа... да стане факт. Извън подкрепата говоря. Имаме една сделка, която е в... Направим така, че да... Питам се дали има теми в момента, които нажежават обстановка. 15 пред нас. Така ли? Да. На минутка по едно. Но много интересен да изпълняме тази чуждица тайминг. И тръгвате да заговаряте за пенсии. Спира. Както казах, Илф и Петров в нали, безсмъртните си произведения 12-те стола и златния дерез, 12-те стола. Статистиката е велико нещо. И там, това е връзка с приключенията на Остап Бендер и горенето на столовете с диамантите от съкровище, но наистина статистиката е много велико нещо, защото хората не броят това. Те не гледат, да, викат, бе, тя го прекъсваш, ама колко пъти... Ето, като се направи статистика, като се види, че на всяка една тема, която аз заговарям, всъщност всяко едно изречение, тя ме прекъсва, тогава чак може да се направиш извода тук има... В същото време, когато примерно премиер-министъра има интервю, един час, същата телевизия, няма прекъсване. Даже Цветан се удължава времето. Да, то се дава. Дава му се един час. Цветан Цветанов няма прекъсвания. Гостите от ГЕРБ там, който е дори включително и въпросния Делян Добрев или който да е друг, няма такива прекъсвания. Но тук тя, тази другарка, която те изпратиха от БНТ, наистина правеше между другото, много смешно беше, от ви каза, аз се питам, какво се питаш ти, ти не се питаш, ти произнасяш това, което ти каза слушалката и слушалката ти каза, сега му прекъсни с този въпрос. Тя дори не слуша какво говоря. Тя изобщо не слуша какво говоря. Целта е да прекъсне и да... Да. И да не ме остави, да, дори да довърша изречение, не теза, не теза, не... Не. Какво говорим за версия, за... Тя развива изречението. Тези. Тя развива тези. Тя ме прекъсна на изречението. Значи, аз не мога да завърша изречение. Какво става за теза? Защото все пак тезата изисква, предполага няколко изречения. Да. Колкото да си изтегнат, аз съм човек, който се изказва много добре, деловоз, имам страхотна практика като журналист. Значи, мога с двете изречения да кажа теза. Знаеки това, всъщност тук вече, тук някак си се съгласявам с теб, че тези, които говорят в слушалката, са наясно, че аз съм добре с изказа. И трябва да ме прекъснат още в първите три думи. Тоест да не ми дадат възможност да завърши изречението, защото като взема да го завърша, то не щеш ли, мога да се окажа теза. И тези... там вече ще ги критикуват техните господари. Че се ви оставили. Защо оставихте той да изкаже теза? В същото време... Кои са господарите обаче? Дай си задаваме този въпрос, защото напоследък се занимаваха тук с Гинка от Пазарджик. Гинка от Пазарджик, нали, 100 пъти чух това нещо, като повторение с едно не е нещо лошо да се само казва по Гинка, себе си да. Е лошо. Еми, всеки в България се казва някакси. Тая жена, аз я видях за първи път в парламента оня ден. Казва се Гинка и отпазва ми. Всеки се казва някакси и от някъде. В същото време се появи един милиардер, който се казва Келнер. И който, за който стана дума, че купува същата нова телевизия. Но аз не видях този същия присмехулен тон, този сарказъм, тази ирония с името му, защото Келнер на български означава Келнер. И би могло да бъде... така база за много упражнения по ирония, по сарказъм и така нататък. Не чух такива неща. Такива не. Защо? Защото аз това го наричам аборигенски синдром.
когато е срещу нас. Да си плюем тук своите си, да ги принизяваме, да ги дърпаме. Нали, има един стар вид, че в ада, казана на българите, нямало нужда от надзирател, защото ние сами се бутаме надолу. В същото време, въпроси не се задават толкова по тази медия, колкото се правят заключения. Заключения тире внушения. Какви? Следващото. Тактика номер 4. Омаловажи успехите му. Не. Защото Истанбулската конвенция беше нещо остро, ама някакси беше и лесно. Така. Тук виждаме две неща. На първо място, индиректно припознаване. За кого беше лесно? За тази... За тази персона, която тя... Първо да кажем какво казва чрез това изречение. На първо място тя ви препознава, както правилно трябва да е, като човекът, който победи конвенцията. Това е факт. Това, че го определя като лесно, аз искам да й припомня, дайте 5. Няма как да го отрече все пак, да е, макар че, ако се замисли, може би има такъв начин. Дайте 5, колеги. Само да припомня на тази водеща, че за Истанбулската конвенция се обявиха официално 183 добре финансирани НПО-та. Ние го показахме и показахме откъде им идват финансиранията. Политическа партия ГЕРБ от ДПС също. Половината от депутатите на Воля, т.е. ГЕРБ имаха мнозинството да прокарат без проблем конвенцията. Точно. Евродепутатите и от двете, и левите, да кажем, и от двете големи фракции категорично за конвенцията. Монополните български телевизии също слагаме категорично за. Това го доказахме. Това ясно да кажем. Това са Нова телевизия, BTV и БНТ. Точно така. Показахме го те с вас. Те бяха защитници на Истанбулската. На конвенцията. Нещо повече. Главният редактор на BTV е част от управителния съвет на джендър организация. Джендър организацията, същата тази сингъл степ се нарича, Гена Трайкова. Главният редактор на BTV Гена Трайкова е част от управителния съвет на Single Step. Тази организация, която с вас показахме, която пък от своя страна и беше дадена трибуна къде? В Нова телевизия, в предаването Промяната. Промяната, предаване, което, в което се състезават НПО-та с невероятни каузи. И докато НПО-та като тези, които действително се борят за социално слаби хора, за хора в неравностойно положение, за деца с редки заболявания. Всичко това беше изхвърлено от Нова телевизия, кандидатите от този тип НПО-та. И за сметка на това беше дадена публичност точно на това джендърско НПО, в което пък съвсем случайно Гена Трайкова участва в управлението. Можем ли сега, като си говорим така, може ли това дето ще направя като статистика, да го обобщим и да отидем. Има един такъв другар, казва се Дидие Шусел. Той е, води се, изпълнителен директор на Нова телевизия. Сега чувам, че някакви нови собственици, келнер, сервитьор, управителен, салонен управител, не знам кой точно ще бъде. Но да отидем и да направим една среща, в която аз ще поискам официално. Ще вземем камера на Алфа и ще отидем да ги питаме как става това, което сега показваме. Защо е така? Да. Защото иначе няма никакъв смисъл. Ние си го говорим, само че Нова телевизия си продължава да манипулира. Тя продължава да лъжа, да манипулира, да експлоатира всякакви невежества на хората и да представя нещата така, както и се нарежда отгоре. Ако ние направим реална съпротива на това, реалната съпротива разбирам като челен сблъсък, аз поне така съм разбирал винаги живота си и съм си патил от това, няма да има резултат. Защото това, дето сега си го говорим, те ще го гледат, но няма да кажат... в Алфа направих една статистика, която виждате ли как ни изобличиха като манипулатори. Те няма да го признаят това, защото означава да си направят харакири. Ние с вас говорим, мисля, повече на българските зрители, отколкото на Нова телевизия, защото вълка се съмнявам. Кои са български зрители и колко са зрителите, защото вече не мога да преценя колко българските зрители са запазили здрав разум, колко от тях са вече зомбирани от те наречената Нова телевизия или Стара телевизия и другите телевизии, които
не ги наричаме монополни, и колко от тях са вече като инжектирани, защото да, това е факт. Ето го антидота, господин Сидоров. Ето го антидота. Това трябва да показваме. Истината ще ви освободи, нали? Така пише. Не, истината трябва да я показва, защото истината е... Ще ви покажа най-подлия начин, най-научния начин, най-подсъзнателния начин, по който се влияе, когато гостувате вие. Става въпрос за асоциации, става въпрос за знаци, става въпрос за символи, когато гостува господин Сидоров. Когато гостува господин Сидоров, ще забележите, че само единствено при неговите гостувания се показват следните кадри. Не фронтално камерата, а отстрани. И показва господин Сидоров в профил и зад него на голямата видеостена определени думи, определени символи, определени знаци. Когато се върна на тези учебници, които ви показахме, подсъзнателно послание, там се говори за това, че ти на зрителя, ако искаш да представиш някой негативно, не му казвай директно, фронтално, че човекът Хикс е лош. Обратното, накарай зрителите да останат сами с това впечатление, като им внушаваш, че той излъчва несигурност, че тенденцията при него е надолу, като го заобиколиш с символи като тези. Дайте, колеги, 11. Асоциирай негативно. Така. И тук започваме да гледаме стоп кадър. Скандали във властта. Аз сега ще помоля, буквално за на следващия ден се обсъждат същите въпроси, които са с вас, но там не са представени като скандали във властта. Дайте 9. Следващия ден в същата медия, в същия час буквално, гостува Красимир Каракачанов. Там скандали във властта е представено като коалиционни въпросителни. Една и съща тема, представена по два различни начина. Връщаме се на 11, колеги, ще помоля, и се връщаме на същия кадър. Колко са усмихнати водещите. Самите водещи, да. Двамата водещи са усмихнати. Благи. Да. 11, връщаме се и продължаваме с асоциациите, които се правят. В единия момент скандали във властта. В другия момент, забележете как ви гледа господин Борисов. Ехидно, доволно, надменно, отгоре. Той не гледа мен, той е избрана някаква снимка, в която той гледа някъде. Естествено. Но тук е подбрана така, че да изглежда само гледа мен. Точно така. Партньор на ръба. Да. Да. Давайте. Забележете символът надолу. Да, това е символът на електричеството. Сега, може ли апаратната да звънат нова телевизия на редакторите? Поне си говорим за тези неща. Да ги питаме в ефир. Защото иначе къс смисъл има да си говорим тук в студиото. Да развънат, ако обичат колегите на нова телевизия и да ги питат тези неща. Е много любопитно. Обсъдени ли са, как точно стават и по какъв начин. Върнете там, където бяхме стигнали. Стрелката сочи на къде, господин Сидоров? Надолу, разбира се. Кадърът, такъв кадър има ли? Никоя друга телевизия няма да покаже такъв кадър, профил на гост. Не, тук се гони това. Сидоров, стрелка надолу. Сега господин Сидоров ще... Най-тежкият пример ще покажа. Дайте 12. Някой попита ли ви дали искате над главата ви само по време на вашия ден, на вашето гостуване, да има това? Дайте 12. Значи, веднага, без да съм го видял точно. Забележете, че отговарям веднага, че в тези телевизии, нови BTV, имаме дългогодишен опит, не да ме попитани, когато ние питаме, примерно, защо изказва в парламента, аз съм председател на група. Стоп кадър. Над вашата глава, господин Сидоров, постоянно, само във вашия ден, нито преди, нито след, седи това. Тризъбец, очевиден отявлен сатанистки символ,
плюс реклама на кухнята от Ада. Значи над главата на над богослова, господин Сидоров е богослов, по време на цялото интервю седи тризъбец. Погледнах в следващия ден. Няма нищо. Погледнах в предишните дни. Няма нищо. Но над вашата глава тризъбец. И ад. Думата ад. Колеги, някакъв резултат с нова телевизия имаме ли? Чакаме ги. Я да им звънам да ги питаме. А те звесва ще кажат, о, това е решение, продуцентско, да. Режисерско. Няма значение, те винаги ще излязат от... Да. Но все пак добре да ги питаме, защото всички тези мазни типове... Аз се кръщавам в момента, господин Сидо. Имам 12, имам още 5 или 6, които не съм... И да, ще ги покажем следващото предаване, ще ги покажем и сега, защото какво друго може да показвам, освен манипулацията? С какво друго да се занимаваме? Какво казал Цветанов, какво казал Борисов, какво казал Корнелия Нинова? С това се занимава цялата държава. Какво казвате, колеги? Званиме на Илия Дафов, който е какво? Редактор на сутрешния блог. Да, идеално, точно човекът, който отговаря за това. Ало. Здравейте, с господин Дафов ли говоря? Да, на телефона. Здравейте, господин Дафов, Станислав Цанов се казвам. Ние сме на живо по телевизия Алфа. Имам един въпрос към вас, свързан с вашата професия и професионална експертиза. Ами ние показахме тук гостуване на господин Сидоров, в рамките на което показвам редица факти, които са много зле говорещи за нова телевизия. Е, факт номер едно. Господин Сидоров е прекъснат 15 пъти по време на това интервю. Факт номер две. Над главата на господин Сидоров постоянно седи реклама. Реклама на предаването Кухнята от Ада. Реклама, мога в която... Ли, мога ли само да ви прекъсна за секунда? И да ви кажа, че нямам нищо против да си говорим, но, но преди това трябва да говорите с колегите от нашия пиар отдел. А, защо е наложително с кого, това? С кого? Дай ти... Защото такива са правилата при нас и условията, по които работя. Колко пъти да ме прекъсва водещата, това пиар отдела ли го определя? А, не, но за да получите моят коментар, аз съответно трябва да имам разрешение от пиар отдела, така че добре, дайте връзка с пиар отдела. С кого да си горе? С кого да си горе в пиар отдела? Дайте връзка, моля ви. Е, аз не мога в ефир да ви диктувам телефон на колеги от пиар отдела. Господин Дафов, не дайте да хитрувате. Утре ще дойдем в нова телевизия и ще ви чакаме с камера и ще искаме разговор с пиар отдела. Не дайте да хитрувате, много ви моля. Благодаря ви за обаждането. Това е много. Колеги в студиото. Да. Имам пиар още отдела, един номер, да. Без пиар отдел не може да говори. Някаква Тереза Захариева имаме номер на нея, да видим и с нея какво ще стане. Тереза Захариева, какво очакваш от нея, не мога да разбера. Същото е и в прокуратурата, между другото, също е в МВР. Колко пъти сме опитвали да говорим и с... Да. Но винаги това е Тереза Захариева. Редактор на сутрешен блок, втори опит за получаване на отговора, ако може директен, категоричен. Ало? Ало, госпожо Захариева, здравейте. Да. Станислав Цанов се казвам, наживо сме в ефир по телевизия Алфа. Обаждам ви се във връзка с гостуване на господин Сидоров в нова телевизия от тази седмица, с няколко въпроса, свързани точно с него. Няколко факта, които изкарахме за това гостуване. На първо място... Обаче май ме бъркате с някого, защото не работя в нова телевизия в момент. А, извинявайте, в такъв случай. А в BTV, да. Наша е вината в такъв случай. Да, добре, оставаме. Нищо, може да отговорите от името на BTV. Заповядайте. Да. Аз ще изкарам ваши гостувания в BTV, които изобщо не са по-различни.
Изобщо не са по-различни. Спокойно. Те освен това имат еднакви новини, така че... Аз искам, мисля, че този разговор е... Тези обажени са... Колеги, докато завършим тази тема, вкарвайте госта, който съм подготвил за господин Сидеров. Да. Преди това... Госта ще го оставя да си разговаряте. Аз мисля, че достатъчно теми дадохме за нашите зрители. Ако може те да реагират, аз ще се обърна към нашите зрители да реагират, защото ние сега си говорим, нещо се възмущаваме, но къде е реакцията на обществото? Това не мога да го видя. Да. Искам да видя реакция на обществото. Колеги, още веднъж само да ми кажете в служайката с кой говориш. Иначе няма никакъв смисъл от всичко това, за което си говорим. Редактор в Нова телевизия, Иван Христов. Ало, господин Христов. Добре, ще продължим работата зад кадър. И мога ви господин Сидоров е прав. Имаш грешка, трябва да го разпиара отдела. Другите ще ги изброя. Аз ще ти кажа точно ясно как стоят нещата. Това са едни мишки, които никога няма да застанат с лицето си. Ето, аз го каня този въпросният Дафов ли е, какъв е. Да дойде тук, да говори. Не. Трябва да говоря с пиар отдела. Какъв пиар отдел? Чакай ти тогава, защо се водиш продуцент? Да. Какъв си точно? Другия е редактор. Това са хора, които стоят в сянка. Те диктуват на водещите. Там водещ, който точно. Първи, втори, трети пол. Им диктуват фушенците какво да говорят, как да ме прекъсват. Те същите. Но те никога не излизат на светло. И аз затова ги наричам мишки. За мен това са мишки. И как човек, как да се разправя с мишки? С такива. Не знам. Само ще ги изброя. Да. Другите даже няма нужда да ги показвам. Последните 30 секунди, уважаеми зрители, на господин Сидоров е изключен звука от това интервю. 30 секунди без звук. Може да го видите. Ой, ви са 20 и няколко. Да не ги закръглявам. Но без звук. Господин Сидоров, вие си отваряте устата, но звука ви е отрязан. Защо така, не е? Това не е никакво... За Нова телевизия това е абсолютно дайте нормално. Дайте 8, колеги. Дайте 8, само ще помоля. За да покажем, насажда и внушения с думи. Какво имам предвид? Когато госта говори, темите, които ние показахме, че са общо 14 на брой, под формата на... Продължете. Под формата на негови цитати, стоят долу. Стоят отдолу като... стоп кадър. В случая, забележете играта с думи. Не, ама всъщност не е в скобички, заменимият партньор. Всъщност темата е заменимият партньор. С това започват. С това започват. Хубаво. Имаме 14 теми. Да, това е манипулативен израз. Да, с това се започва. Да, 30% от времето, както показахме, отделят на думи на някакъв си гербер. Окей. Минават се 14 теми. Съответно, отдолу трябва поне толкова теми, колкото има, толкова пъти да се смени този надпис. Продължете кадрите. Гледаме 8 часа и 10 минути. Това е темата, с която се започва. Стигаме до края на предаването. 8 часа на вашето гостуване и 29 минути, т.е. 20 минути по-късно, надписът остава. 14 теми са се сменили. Вие сте говорили за какво ли не, но надписът заменимият партньор остава. Това го няма при нито един друг гост. Видях го, проверих следващия ден, последващия, предишния. Това го няма. Ами, аз мога да заключа само това, че съм незаменим без скоби и че просто те се страхуват от мен. Тези мишки, за които говоря, включително от тия, които сега отказват разговор по телефона, всички те са едни мишки, които се страхуват от мен. Мисля, че с това ще... Това е един добър край на цялата тази... Как го нарека? Цялата тая помия, защото българите вече не знаят дори в какъв свят живеят. Такива псевдотелевизии като Нова и BTV, и БНТ вече в това число, ги облъчват нон-стоп от сутрин до вечер. И те дори не разбират колко са облъчени. И... А трябва ли като антидот на това в телевизия Алфа да направиме, да направя... Не знам какво трябва. Вече аз не знам нашите усилия дали си струват енергията, защото... Да питаме зрителите. Питайте ги зрителите. Аз не знам дали имам това...
търпение да питам повече зрителите. Те, зрителите, ако решат да реагират, ако обичат да реагират, айде да отидат да реагират утре пред нова телевизия, да отидат да застанат там и да кажат защо правите така. Айде, ще има ли такива зрители? Но да видим. И онлайн, и всякак. Да има реакция, да има реакция. Неделник продължава, уважаеми зрители. Ние пък ще продължаваме да показваме тези истини, защото да знаете поне какво се опитват да правят със съзнанието ви.